За втора поредна година в средно училище Максим Горки бе проведена инициативата «Закуска с директора». Бяха поканени гимназисти, прославили училището през учебната година на различни регионални, национални и международни форуми. Идеята на срещата е в неформална обстановка учениците да споделят мнения, проблеми и начини за тяхното разрешаване. Решихме, че това е начин, в който аз да благодаря на нашите ученици, които са гордостта на училището, и от друга страна да им дам шанса да говорят открито, откровенно за проблемите, които срещат, за радостите от успехите, но и за трудностите, които ги съпътстват. Съответно, те да благодарят на ръководителите, защото знаете, че няма успех, който е самоцелен и индивидуален. Ние сме един голям екип в нашето училище, така че това е една наистина неформална среща, в която няма предварителен сценарий. А по какви критерии избирате учениците, които да поканите на нея? Всички ученици, които днес ще видите в залата, са национални и международни лауреати или първенци, участници на най-високото възможно ниво, което Министерство на образованието и науката е определило като такова, или които участват в международни проекти и са завоювали съответните призови места. Поканените ученици са лицето на учебното заведение през настоящата учебна година. Какво постигнахте през тази учебна година? Защо според вас ви поканиха на срещата? С какво прославихте училището? Сигурно е заради посещението ни в Самара и участието ни в международните славянски четения. Взехме първо и второ място и награда на публиката. И аз съм участвала в националната олимпиада по руски език, а той ми е първи чужд. И съм горда със себе си, че стигна до национално България. Първият ми успех голям за тази година беше с театралната група, която е тук, където спечелихме второ място за цялостна постановка. След това заедно ходихме на състезания по философия, където отново спечелихме награди. Като първо имах второ място, после и първо в Велико Търново. На чаша чай или кафе, сладкиши и бомбони те споделиха важни за училището теми и въпроси, които ги вълнуват. Като цяло тук всеки изразява своето мнение в свободна среда и за момент забравяме, че госпожа Пенчева е директор, а сме просто някакси по-равни и по този начин по-лесно тя разбира нашите проблеми, като основния, например, който вълнува всички цяла година. Днес повечето сме с униформи, но по принцип не е така. Защо не идваме с униформи или защо закъсняваме за часовете, защо не ни е интересно или какво ни е интересно. По този начин тя се опитва да направи училището едно по-добро място за нас, където да ни е по-интересно и да научаваме повече и да бъдем по-успешни. Тя се опитва и се приобщи с нас, за да ни разбере какво искаме, какво не искаме. Но това е точно и трудното, че ние не знаем какво искаме. И точно тук може да го обсъдим. Като не се притеснявате от нейната позиция на директор. Да, точно тази обстановка ни позволява да се отпуснем. На всички ученици, поканени в срещата, директорът Мариана Пенчева раздаде поименни грамоти и символични подаръци.